Нощта на Рождество. Вълшебна нощ, пресвята и свещена, неповторима, тиха, славна нощ, когато в дебрите на тъмнината звездата й ярка блесна и огря небесния свод. Над Витлеем, земята Юдова, тя спря се. Върху една само кошара огря, където в най-скромната ясла по вид и положен бе младенеца, Спасителя на света. От дева родил се, а сам син на Бога, най-беззащитно бебе и цар най-велик, в таз свята нощ напусна славата и над земята усия с божествен лик. Върху овчарите, бдящи над спящото стадо в полето, лъч на надежда и вяра огря. В миг те в поклон стояха пред детето, което Господ и човек в едно събра. И ангели Богу въздаваха слава, мир сред човешкия род на земя, и огласила тишината на нощта безспирно ехтеше най-благата вест на света, че в Давидовия град роди се Исус, Спасител и Господ, Христос, помазаникът Божий, по благодат даряващ вечния живот.